Изберете учебниците на издателска група Просвета и през новата учебна година. Учебният комплект за четвърти клас по Човекът и обществото от поредицата Чуден свят е вълнуваща разходка и с миналото и настоящето на родината ни. Учебното съдържание включва знания за природните области на България и за важни събития от освобождението до наши дни. Уроците в учебника са написани на разбираем за учениците език. Те са ориентирани към активното учене и овладяването на ключови компетентности от учениците. Учебникът е богато онагледен с висококачествени снимки и илюстрации, карти, схеми, линии на времето. Те не само визуализират учебното съдържание, но и допълват информацията по темите. Разнообразните рубрики в учебника следват познавателните равнища от възприемане и запаметяване към прилагане и оценка. Тетрадката предлага разнообразни задачи за затвърдяване на знанията и за извличане на информация от изображения. А атласът с контурни карти и тестове по раздели дава допълнителни знания и развива уменията на учениците да работят с карта. Електронният вариант на учебника създава още по-пълна и реалистична представа за природата и миналото на България чрез включените документални филми, 360-градусови панорамни снимки и видеокадри, заснети с дрон. Кратките електронни уроци, видеоуроците, тестовете и разнообразните интерактивни ресурси подпомагат работата на учителя и улесняват учениците при подготовката им. В този урок ще разгледаме 4 военни конфликта, в които участие взима и нашата страна. Това са двете балкански и двете световни войни. Освен да научите малко повече за тях, в края на днешния ни урок ще можете да давате примери за героизъм, патриотизъм и солидарност на българския народ и общество. Всеки учител, избрал да работи с Просвета, получава освен печатен и електронен учебник и пълен достъп до образователната платформа Е-Просвета.